При Пол Погба общо взето няма средно положение. От една страна всички сме наясно, че той може да бъде възхитителен футболист, дори един от най-добрите полузащитници в света. Както например показа по време на първия си престой в Ювентус, до някъде в първата година след завръщането в Манчестър Юнайтед и разбира се на световното първенство през 2018 година, когато без основна заслуга за триумфа на Франция. Когато е в топ форма, Погба винаги показва комплексни умения в защита, в нападение във всяка зона на игрището, а със своята харизматичност и със широката усмивка може да допринесе за положителното настроение на всички около себе си. Да, де, но за съжаление Пол Погба има и коренно различна страна и ние също я познаваме. Тя е на обратния полюс. Игра на настроение, когато не е на кеф, недоволството му се вижда в представянето на терена, преобразува се в незаинтересованост, дори в мързеливост. Точно в такива моменти французи надразни мнозина с несериозното си поведение или откровенно казано със своите лигавщини. Обръща повече внимание на прическите, на външния си вид на социалните мрежи, отколкото на футбола, който показва. За съжаление е доказано из времето си, че точно в такива моменти той има и лошо влияние над своите съотборници с несериозното поведение. На фона на това в последните години той обръща повече внимание на своите проблеми в Манчестър Юнайтед, отколкото на проблемите на отбора и поставяше себе си над отбора. Така че логично сега доста привърженици на Ювентус да си задават въпроса, коя версия на Пол Погба получават. Дали тази на топ играча, когато познават от преди малко повече от 6 години, или на несериозника, когато за съжаление гледахме често в последните години като част от червените дяволи. Освен на този въпрос, в този епизод ще опитаме да отговорим и на други такива, като например колко тежък наистина е финансовия удар за Юнайтед от ситуацията с Пол Погба и неговото напускане. Причините защо той трябваше да остане при червените дяволи, защо трябваше да напусне, само клуба ли е виновен за неуспеха на Погба при завръщането в Манчестър Юнайтед и накрая ще се преобразили в Ювентус. Започваме на Board the Game, останете с нас! Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники и вие гледате канала Board the Game. Продължаваме да се разрастваме и към момента на заснемане на този епизод на канала вече сме повече от 2600. Както винаги, страшно много ви благодарим за интереса и подкрепата. И ако докато гледате този епизод, прецените, че той ви допада и цъкнете бутона Subscribe, ще ни помогнете още повече да се приближим към новата си цел от 3000 абонати, след като само преди няколко дни изпълнихме предишната от 2500. По този случай, с напредване на видеото, ще разберете какви са трите награди в новия ни giveaway и как може да ги спечелите, съответно какви са правилата за участие в томбулата. До тук с встъплението, този път няма да прекалявам директно към темата Пол Погба. В първите минути искам да изстрелям някои впечатляващи цифри и да ви докажа защо неговото напускане и неуспеха му при Манчестър Юнайтед при завръщането му при червените дяволи е финансова катастрофа за Манчестър Юнайтед. Много хора ще кажете, това е прекалено като твърдение. Е, сега ще видите, че поне за мен не е, вярвам и някои от вас ще се убедят. Дори тук, сред всички неща, не съм записал, че първото му преминаване в Ювентус също се случи със свободен трансфер. Тогава французина със сигурност не е струвал 90 милиона паунда или 50 или 60, но да кажем, че е бил със стойност от 30 милиона паунда. Нещо подобно, след като Сър Алекс Фергюсън в крайна сметка не му даваше достатъчно шансове за изява и накрая стигне до напускането на Пол Погба. Но да кажем, че оттам Манчестър Юнайтед губи само от това, че не осъществява трансфери и не получава трансферна сума, губи 20-30 милиона паунда. Мнозина ще кажат, че са и повече. След това, за да си го върне през 2016 година, клуба харчи 89 милиона паунда, рекордна тогава трансферна сума, и дава, както след това са се появили доста информации, 16 милиона паунда комисионна за Мино Райола. Само тук надскачаме сумата от 100 милиона паунда. Продължаваме обаче натам. Следващите 6 години Пол Погба е получил заплати на обща стойност, подобна на тази на трансферната сума. Около 100 милиона паунда. Ще кажете, това май е много. Ами не, защото той е получавал по 290 хиляди паунда на седмица, като в развитие на неговия престой по-високи възнаграждения са имали Давид Дехе и Кристиано Роналдо. Само че Пол Погба е бил единственият с привилегията да не страда от намаление на възнаграждението при неучастие в Шампионска лига. Знаете, че Манчестър Юнайтед имаше достатъчно такива сезони, докато Погба бе част от клуба. Като всичко това е с висока стойност, защото през сезон 2019 и 20 останалата част от състава е трябвало да изтърпи намаление на заплатите си от 25%, говорим за една четвърт. Но не и Пол Погба, който продължава да взима 290 хиляди паунда на седмица. Така като направим сбор на сумите, дарени за заплати и за сделката, осъществена през 2016 година, стигаме до сума около 200 милиона паунда общо. Но, разбира се, трябва да погледнем какво е осигурил Пол Погба в замяна. Все пак какво е представенето на терена, какво е постигнал Манчестър Юнайтед. Ами нищо толкова впечатляващо. Първият му сезон беше доста силен, продължаваше да държи високо ниво. Юнайтед спечели Лига Европа, както и купата на лигата под ръководството на Жозе Мауриньо.
и оттам насетне трябва да погледнем, че той има 226 мача за клуба в тези 6 години. Тук дори не съм включил, между другото, мачовете, които е пропуснал и дните, в които е бил контузен като играч на Манчестър Юнайтед. Това след малко, но то също играе роля към всичко това и то е по някакъв начин е свързано с възвръщаемостта. Та за 226 мача, като разделим общата сума на двубоите, които е играл, се получава, че той е получил по 800 000 паунда на мач. Превърнете това в български пари и наистина ще ви стане лошо. И накрая да не забравяме, сега отново напуска се свободен трансфер. Да, може би в момента той не струва, да кажем, повече от 40, от 50 милиона паунда, но и това са едни пари, които иначе Манчестър Юнайтед можеше да прибере като трансферна сума. Като имаме предвид двата свободни трансфера, тези 200 милиона, така се получава, че Манчестър Юнайтед от ситуацията с Пол Погба страда финансово в рамките на около 300 милиона паунда. Както и да го гледаме, наистина трябва да кажем, че това са пари. Само човек, като си представи каква е сумата и какво е направил Пол Погба в тези 6 години, няма как да не те заболи сърцето. Сега нека погледнем причините, защо си заслужаваше Пол Погба да остане в Манчестър Юнайтед. Както от гледна точка на клуба, така и на самия френски полузащитник. Сега някой ще каже, ето това нямаше как да стане. Ами напротив, предвид информациите, че ръководството е било готово с предложение за нов договор с увеличена заплата от 110 000 паунда, за да се покачи тя на 400 000 паунда седмично. Предвид, че са били готови шефовете на червените дяволи да дадат такива пари на Погба, трябва да има някаква причина и аз ще опитам да я открия най-вече в сектора маркетинг и реклама. Защото каквото и да си говорим, до пристигането на Кристиано Роналдо преди общо взето една година, Пол Погба продължаваше, макар и контузен доста често, макар и слабо играеш, да бъде най-гръмкото, най-привлекателното име, най-голямото име в селекцията на Манчестър Юнайтед, що се касае до заинтересоваността на спонсорите. Да, може той в момента да не е на нивото на Меси, на Кристиано, на Мбапе, да кажем, на Холанд, но със сигурност все още от нивото в чисто маркетингов и рекламен план от нивото на Неймар. Така че Погба продължава да бъде притегателна сила за компании, които искат да рекламират, да инвестират в Манчестър Юнайтед. Затова и ако той бе останал, клуба със сигурност искал да го направи, за да може и спонсорите да бъдат удовлетворени, защото те се интересуват от популярността на Погба, от това, че той може да рекламира тяхната марка, да бъде тяхно лице, той е разпознаваем по цял свят. И разбира се, това никога не трябва да забравяме. Аз не го обичам, за мен това не трябва да е водещо, но такъв е пазарният свят и във футбола, и изобщо като цяло света е такъв. Парите, разбира се, са изключително важни, особено в толкова огромни корпорации, такава все пак е и Манчестър Юнайтед, макар че повече хора биха искали да наричат това футболен клуб, а не корпорация, но такава е реалността. Нека не забравяме, че именно ако сега беше подписал нов договор по Погба, предвид, че започва нов проект под ръководство на Ерик Тен Хаг с напълно различен игрови стил и при евентуално напускаш Кристиано Роналдо, кой ще да се превърне в голямото лице, в лидера на този нов проект. Разбира се, по Погба. И това отново ще да повлияе много добре финансово на червените дяволи. От негова гледна точка, пък и от гледна точка на клуба, има нов менеджер, нов игрови стил, не е ясно Пол Погба как ще да се впише точно в такива изисквания. Аз не мисля, че до сега французин е играл в отбор с такава стратегия, с такава схема на игра, с такива изисквания, каквито ще иска да наложи Ерик Тен Хаг. Ако не знаете точно какви са те, може да погледнете едно от предишните ни видеа, там мисля, че обясняваме доста добре какви са основните желания на Ерик Тен Хаг, какво иска да вижда в играта на Манчестър Юнайтед. Ай, състава е променен. Трябваше Погба да се съобразява с доста свои съотборници в последните години. Той самия каза, че те много не са му пасвали и са му пречили. Това е едно от всичките му оправдания, но затова малко по-късно, докато сега ще има и нови играчи, има доста такива, които си тръгнаха, така че и съставът е променен. И кой знае, може би и самия той ще да се чувства много по-добре и да се разбира с Тен Хаг и да играе един от най-силните си футболи, да кажем, в кариерата. Но всичко това остава хипотеза по думичката, ако така или иначе няма да разберем. Казахме за спонсорите и да не забравим това, че може да е феноменален, ако е сериозен. Именно видяли сме го и през 2018 с Франция. Тогава вече формата му за Юнайтед беше тръгнала надолу, но той играеше фантастично за Франция. И сега някои хора могат да кажат, ами те контузиите му попречиха. Затова той не успя да разгърне пълния си потенциал. Сякаш нито в един момент не беше достатъчно добра физическа форма. Така е, но все пак имаме 11 контузии за 6 сезона. Това се обърнете внимание, 89 пропуснати мача. Всеки знае, че ако един футболист е използван на ротационен принцип, това са общо взето двубоите за 2 сезона в европейския клубен футбол, дори да се играе във всички турнири. Над 500 пропуснати дни, т.е. близо 2 години, в които Пол Погба е лекувал контузии. Ами да, в крайна сметка трябва да прегледаме тази гледна точка, че в нито един момент той не е бил в достатъчно добра кондиция, така че да бъде на топ ниво на терена, да има постоянни изяви и да поведе Манчестър Юнайтед. Ама я стига глупости. В крайна сметка, гледайки тези контузии, кой отбор иска да има такива футболисти в състава си? Така наречените чупливи играчи, които са постоянно контузени за щяло и нещяло. А пък и от друга страна,
Колко от тези травми всъщност са били реални? Да кажем, че тези, за които се изискваше по-дълго време за възстановяване, са безусловни, но дали пък нямаше някои такива контузии, които самия Погба искаше да продължават по-дълго време като рехабилитация, възстановяване и самия той не си е давал много зор, за да се завръща, кое знае колко бързо на терена с екипа на Манчестър Юнайтед. Поне за мен със сигурност имаше такива ситуации. Всъщност, именно контузиите са една от причините, защо той трябваше да напусне Манчестър Юнайтед. Това повече от гледна точка на клуба. Също е така от гледна точка на клуба. 6 години стигат. Какво ли не беше опитано с Пол Погба, игра при различни менеджери, бяха хвърлени достатъчно пари на вятъра. Както видяхте и в крайна сметка можем да направим заключението, че търсения ефект не бе открит в дългосрочен план, в краткосрочен до някъде. Може би пък Юнайтед просто не е мястото на Пол Погба или Англия не е неговото място. Случва се, на два пъти не успява в Манчестър Юнайтед като обстановка, като атмосфера да се пригоди, да стане лицето не само на отбора, но на клуба в крайна сметка. Може би просто обстановката в Англия, ако искате, и времето не му харесва, чисто атмосферните условия. И затова виждаме, че в случая бяга към Италия, не се опитва да остане в Англия, защото футболист, който харесва английската реалност, предполагам, че би искал да остане на същото място, но той избира нещо различно. Той е на 29 години и не мисля, че има време за губене. Ако му пука дали се превръща в легенда на играта и ако му пука за това, че може да бъде далеч по-успешен, да има световно първенство, но общо взето до там спират големите му постижения, той няма време за губене, трябва да се стегне и да играе далеч по-редовно и да не бъде толкова контузен. И все пак, той може да каже и всъщност го направи на една пресконференция, когато бе представен отново като играч на Ювентус, че той игра при трима мениджъри. Игра на различни позиции, имаше различни отговорности, сякаш не получи свобода за изява на игрището, не беше звездата на терена дори в дадени моменти. Всичко това идваше от факта, че не получи ролята на водач на този отбор. И както самия Погба казва, от всичко по малко това са причините да не успея. Съотборниците ми, позицията, треньорите, все нещо в клуба, в отбора ми пречеше, за да мога аз да бъда страхотният футболист, който Манчестър Юнайтед искаше. Прекъсваме за кратко темата Пол Погба, за да оповестия официално третия giveaway в историята на Board the Game, чрез който ви се отблагодаряваме за оказаната подкрепа, за да стигнем до целта ни от 2500 абонати. Продължаваме да катерим с абонатите, а както и в предишните два giveaway, и в този играете за три награди, три книги на спортна тематика и веднага ви казвам кои са те. Една от най-продаваните книги в България в последните години. Сборника с спортни разкази отвъд играта на колегата журналист Иво Иванов, който дълги години живее в Съединените американски щати, изключително увлекателни са разказите му, както за малки, така и за големи. Тази книга страшно много си заслужава, който спечели, ще бъде голям щастливец. Най-добрите футболисти на 20 век реших да не залагам на една личност, а на повече такива. Тук има истории за Мишел Платини, Йохан Кройф, Джордж Бест, Герт Мюллер, Бекенбауер, Дино Дзов, Боби Морел, Зебио Пеле, Боби Чарлтън, Пако Хенто. Изключително четиво, особено за по-младите ни зрители. Ще бъде супер полезно, сигурен съм. И третата книга е Роджер Федерер. Ще разберете най-интересното от живота, от кариерата на маестрото. Как може да спечелите тези награди? Просто е. Станете абонати на Board the Game, оставете коментар под това видео, като в него поставите мнението си, дори съвсем кратко да е по темата Пол Погба. Всеки предполагам, че е наясно с неговата личност и може да каже дали Погба му харесва или не, дали го харесва като футболист или не. Срокът за участие е до 24 юли, неделя, включително до 23 часа 59 минути и 59 секунди. Оставете коментар, влизате в нашата томба и може да спечелите една от трите книги. Отвъд играта на Иво Иванов, най-добрите футболисти на 20 век и Роджер Федерер. Успех на всички и сега обратно по темата. Чакайте. Поглеждайки отново края на предишната част на видеото, то излиза, че само Манчестър Юнайтед е виновен за случилото се в последните години и неуспеха на Пол Погба. Французина май в нито един момент от своето изказване при представянето като играч на Ювентус не поема вината и сякаш изглежда, че той е напълно невинен. Той няма нищо общо с цялата ситуация. Следва да си зададем въпроса само клуба ли е виновен за неуспеха му. И веднага ще погледнем доста неща. Първо, поведението. На моменти твърде, крайно несериозно, не само на терена, но и извън него. Дори когато той беше контузен, беше в слаба форма, поне в социалните мрежи с интервюта, с изказванията, изглеждаше, че при него всичко си е топ, всичко е наред, усмихнат, доволен, нямаше никакви проблеми, докато феновете на Юнайтед страдаха от какви ли не ужасни резултати на момента и всеки път се надяваха, че при всяко негово завръщане той ще бъде по-добър и изведнъж всичко ще тръгне за червените дяволи, то това така не се случва. Но Погба в нито един момент не даде вид на човек, на когото му е тежко. Поне това е моето мнение. Винаги друг му е виновен. Именно това показа и при представянето си за Ювентус с подобно изказване. Все намира вината в някой друг, но и в себе си. Написал съм Лукако, защото ми прилича именно на някои негови изказвания.
Казах ви го и именно в видеото за Лукако, което може да намерите на нашия канал. И се сетих, че то не случайно и двамата са си приятелчета. И все пак Погба дръпна Лукако в Манчестър Юнайтед преди няколко години. И имаше основна роля за това Лукако да бъде убеден да играе за червените дяволи. Не забравяме отново, че през сезон 2016-17, първия му след завръщането при Юнайтед, Погба все още бе един от най-добрите полузащитници в света. Аз бях впечатлен как просто не можеше да му се отнеме топката в дадена ситуация. Така я предпазваше, че имаше мачове, в които никой не беше способен от съперниците да му отнеме топката. И само клуба ли е виновен, че неговата форма падна рязко до това да се превърне в един абсолютно обикновен полузащитник в следващите 5 години? Е, няма как и самия футболист да не е виновен по някакъв начин за това, че е стигнал до подобно равнище, и то не само контузиите са оправдания. Да, клуба може би не му даде ролята на лидер, но пък той искаше винаги сам да я избира. Без значение кой му е менеджер, кой е начело на отбора, кой определя правилата. Погба искаше винаги да бъде над тях и сам да си решава дадени неща, какво ще прави на терена и как ще се държи, какво ще бъде поведението му. Това не е окей в нито един клуб, колкото и голяма звезда да си. Или, така да кажем, че само на Меси и Кристиано и Мбапе май ме позволено, но на мен това дори не ми харесва и в техните случаи. Влиянието на другите трябва ли да се коментира? Колко пъти сме го виждали в снимки на купони с Джеси Лингард, с кой ли не от младите играчи. Но дори в даден момент се сещам за шегата как се беше снимал с Гринвуд. Имаше вълна от коментари по снимката, не го закача и не го пипа и там. Обаче, за съжаление, за Гринвуд нещата не се развиха добре в личен план. Но в крайна сметка Пол Погба, да, с това лежерно поведение, неглижирано, със сигурност може да създава добро настроение, добра атмосфера, но когато нещата не вървят в един отбор, то в съблеканата това според мен само единствено пречи и не е добър пример за младите играчи, които виждат, че стига да си взимаш парите, дори да си контузен, всичко е страхотно, не е голяма работа, че клуба губи, че няма нужните успехи и така нататък. И последно, липсата на уважение към клуба. И няма да визирам други неща, само един разговор с Мино Райола за евентуален нов договор, който може да подпише Погба с Манчестър Юнайтед, разговор, който ако не се лъжа, се появи в нещо като документална поредица, и там самия Погба на фона на слабите си изяви в последните 4 години, да кажем поне, на фона на всички контузии, за които стана, но на всички пропуснати мачове и дни, в които е бил контузен, той казва на Мино Райола, че е разочарован и просто задачен как клуба може до последно да не му предлага нов договор, как му се казва, че всъщност той е много важен за състава и клуба иска да остане, но не му се предлага нов договор. Как така него някой ще го кара да чака? И самия Погба с това си поведение показва, че той не гледа реално на всички неща, които се случили, или поне, не знам, вероятно той знае много повече неща, отколкото ние, иначе аз по друг начин не мога да си обясня едно подобно негово изказване и негово поведение. Така че самия той също си има своята вина, клуба си носи такава, но не може ти като личност тотално да мислиш, че си уневинен и нямаш нищо общо с това, че не си успял в даден клуб, където се хвърли един куп пари за теб. Дойде време за най-трудния въпрос с най-сложните отговори. Ще се преобрази ли Пол Погба в Ювентус? Казвам ви откровенно, че като човек, който изключително много харесва сензационния футболист Пол Погба, аз искам той отново да бъде успешен. Искам да виждам пасове на 60-70 метра с външен фаулс, далечни удари, които се превръщат в голове от 30 метра, игра с глава в наказателното поле, отново вкарвайки голове, завършващи изстрели дори в ситуация един на един с вратаря, технични отигравания, заставане в защита, отнемане на топката. Погба е способен на всичко, стига самия той да го иска. Не правят част с рисковете за Ювентус и за Пол Погба при това събиране, защото според мен всеки осъзнава, че с Пол Погба върви цял сак с рискове. И той самия би трябвало да определи дали ще бъде успешен с екипа на бянконерите отново. Мисля, че той трябва да се преобрази, иначе доста хора ще разберат, че това вече е изцяло негов личен провал. Няма да може да намери достатъчно оправдание, за да каже, че и този път някой друг му е виновен. Още повече, че сега дава вид на супер щастлив, на супер доволен, че това му е мечтата, така че той е задължен, поне според мен, да не се проваля с екипа на старата госпожа. На 29 години големите звезди в световния футбол, е ясно, сега са други, но за серия той е супер, ще бъде едно от най-популярните лица, водещо такова на шампионата, звездата на Ювентус, ще бъде удовлетворен от своето желание за звездомания, дори ако искате да го кажем по този начин. Ще играе за познат треньор, за Макс Алегри, може би неговия стил му пасва, след като през 2015-16 двамата работиха страхотно. Ще играе при по-бавно темпо в серия, може би и това ще му пасне. Разликата не е толкова драстична с Висшата лига, но със сигурност има такава, да не се обиждат феновете на каучото. Той е любимец в Торино, не само за феновете на Юве, но и за местните хора. Има доста истории как е вечерял в заведения, които са собственост на тифози на Торино, но той показал много приятно отношение към тях. Те са му отвръщали също. Така че просто с неговия характер, с неговата харизма, с неглижираното поведение, пасва не само на Торино, но пасва на Италия. И за мен това е показателно, че той търси връщането в Италия, връщането към добрите спомени, към място, където се чувства комфортно. За мен това е показателно, че той отново иска да бъде успешен, че иска да се завърне
към високото равнище на своето представяне. Но отново имаме много въпроси. Ще остана ли здрав? Ще остана ли сериозен в поведението си, извън терена, на терена, в подготовката си? Ще неглижира ли моментите, в които ще бъде критикуван след дарени слаби мачове в медиите? Ще се погоди ли с Алегри, за който знаем, че не е никак приятен характер на моменти, особено когато футболистите му не изпълняват това, което той иска, и ще оправдае ли очакванията, защото те са супер завишени. Ако при първия си престой в Ювентус феновете не знаеха точно какво да очакват сега, те в спомените никой не може да ги вини, си спомнят именно за онзи страхотен Погба и да кажем, може би в първата половин година няма да искат точно това, но вече във втората половина на сезона ще се надяват, че Погба ще изглежда точно по този начин, както от преди повече от 6 години. Може да ни дадете отговори на тези въпроси, да споделите мнението си по темата в коментарите, така не само, че ще ни помогнете, за да придобием и ние друга гледна точка, не само, че ще създадем дискусия, но и ви припомня, че ще се включите в томбулата за 3 награди от третия ни giveaway. Ако видеото ви е допаднало, ще се радваме да го харесате, настанете наши абонати и ви благодарим, че бяхте с нас до следващия път на Board the Game.